Американският президент подкрепя Марк Рюте да бъде следващият генерален секретар на НАТО. Според западни медии, нидерландският премьер в оставка има силната подкрепа на Джо Байден. Освен това, от британското външно министерство заявиха, че Рюте е уважавана фигура в Алианса и има сериозни качества в сферата на отбраната. Мандатът на настоящия генерален секретар беше удължен до 1 октомври на фона на войната в Украина. Очаква се Йенс Столтенберг да се оттегли след 10 години начело на Алианса. Другото име спрягано за поста беше това на датския премьер Мете Фредериксен, която обаче официално заяви, че ако получи предложение за НАТО, ще го отклони. Твърди се, че интерес към позицията е имала и естонският премьер Кая Калас, която е сред най-изявените поддръжници на помощта за Киев.